А някаква история, която да бъде разбираема, така да не е чак толкова на музикалски история. Да. Аз предимно такива мога да разкажа от една сватба. Свирим, правим една първа серия и сядаме да починем. Тя е пазарена с чорбичка, професора знае, много хубави сватбицки. Сядаме да починаме. Представете си, лятна сватба с една такава палатка голяма, апаратура има и ни дечица, видима възраст около така, първи клас, да речем, 7 годишни, хвърлят пиратки. Един колега писам, вика, бе, дай спрете се вече, бе, не дайте ще гръмнете колоните, бе. Те, да, да им проблем, че минат пак след 5 минути. Па! Па! И това след това се вика, спрете фрути, пиратки, ще го туря на майка ви. В този момент минават майките и вика, свърлите, мамец, свърлите. Беше много забавно. Много ми... Има една закана от Монтанския край. Да? От Монтанския край. Прийте, мамо! Прийте, мамо! Не бойте се! Мама носи!